Въпреки ограниченията, налагани от здравни и държавни органи, власти и щабове, по света природата не спира своя кръговрат. Зачевания стават непрекъснато, бебета се раждат денонощно. Информацията за заболели от коронавирус бременни е ограничена, но до момента са известни 3 новородени с коронавирус. Нито едно от тях обаче не е било заразено от майката. Разболяват се след раждането, най-вероятно от контакт с заразени възрастни. При тях не е имало усложнения. Заразяването на бременни с COVID-19 през първия триместър на бременността не крие по-големи рискове за ембриона. Няма данни за дефекти в органогенезата. Както всяка друга вирусна инфекция, боледуването от коронавирус крие риск от спонтанен аборт, преждевременно раждане или раждане на дете с ниско тегло. За сега не е установено преминаване на вируса в кърмата на родилката, поради което не съществуват рискове при кърменето на новороденото. Какво да правят бременните у нас, как да съхранят физическото и психическото си здраве, ще разкажат специалистите. Вярната информация сега започва Гледна точка. Въпреки наложените ограничения за работата на женските консултации, има задължителни изисквания, които трябва да бъдат извършени от акушер-гинеколог по време на бременност. Такива са ултразвуковото установяване на вътрематочна бременност, ранният биохимичен скрининг между 11-та и 13-та гестационна седмица, както и преглед за фетална морфология между 20-та и 22-та гестационна седмица. Възможни са и други изследвания по преценка на наблюдаващия бременността гинеколог. Във всички тези случаи, касаещи женската консултация, препоръчваме на бременните да се свържат по телефона с наблюдаващия гинеколог или да позвънят в лечебното заведение, в което по принцип се извършва женска консултация, за да запишат час за преглед. В случай, че бременната има оплакване или въпроси, свързани с бременността, извън задължителните изисквания, трябва да потърси по телефона наблюдаващия акушер-гинеколог или да се свърже със специализираното АГ-звено. При започващ аборт или раждане, раждане в ход и други спешни състояния, бременните жени трябва да потърсят медицинска помощ в най-близкото специализирано звено по акушерство и гинекология или там, където са наблюдавани по време на бременността или да позвънят на спешния номер 112. При симптоми на COVID-19 без акушерски усложнения, бременните трябва да се свържат по телефона със своя личен лекар, като всички останали граждани. Бременна жена с симптоми на COVID-19 и започнало раждане или бременна с акушерски усложнения трябва да бъде транспортирана с помощта на спешна помощ до лечебно заведение с родилно отделение за получаване на специализирана медицинска помощ. По възможност лечебното заведение трябва да бъде уведомено предварително от спешна помощ, наблюдаващия акушер-гинеколог или от личния лекар. Наблюдаващият акушер-гинеколог или личният лекар са длъжни да издават болничен лист за майчинство. На бременните и родилките се препоръчва да спазват с още по-голяма строгост мерките за социална дистанция и висока лична хигиена, тъй като те са по-податливи към инфекции. В студиото на Гледна точка е доктор Мария Танасова, специалист, акушер-гинеколог в болница Токуда. Тя ще даде ценна информация за бременните в условия на социална изолация заради коронавируса. Здравейте, доктор Танасова. Добър вечер на всички зрители на СКАТ. Благодаря за поканата и за това, че сте помислили за нашите бременни и раждащи пациенти. Да започнем тогава с най-важното. Какво трябва да знае една бременна жена към този момент? Как да следи бременността си при условие, че масово специалисти преустановяват практиките си? Важното е да знае кои са спешните неща, поради които трябва да потърси акушер-гинеколог. На първо място това е болката. Второ място това е кървенето. Ако изтичат околоплодни води също, или пък ако усети промяна в нормалната двигателна активност на плода, тогава задължително трябва да потърси следящия акушер-гинеколог и според ситуацията той да я насочи към лечебно заведение, в което да отиде. Другите прегледи, които Министерство на здравеопазването оставя, това са биохимичния скрининг, който се прави 11-13 седмица, феталните морфологии 20-23 и прегледите, които са свързани, които прецени акушер-гинеколога. Тоест при една високорискова бременност, акушер-гинеколога знае кога и коя пациентка подлежи на допълнителни прегледи. Но прегледи, такива, които са, искат да видят плода пациентите или пък просто за да се успокоят, че плода е добре, по-добре да не бъдат извършвани.
Вие споменахте за изключително критични случаи, при които и тоновете трябва да се проследяват, но към момента това не навсякъде е възможно. След 36-та обикновено ние следим тоновете всяка седмица. По-настоящем обаче се приема, че само ако има промяна в нормалната двигателна активност на плода, тогава трябва да се потърси, да се отиде до специализирано лечебно заведение и да се направи мониторен запис на тоновете. Вярно ли е, че към момента секциото е силно препоръчително, за да се предпазят и лекари, и родилки, и бебета? Каква е ситуацията? Истината е, че има само 18 описани случая на бременни пациентки в момента в света. Те са от Китай. Са родени 19 плода, 19 новородени има от тези, тъй като едните са били близнаци. По-големия брой от тези случаи са завършили с цезарово сечение, но това е било, защото част от пациентите са имали значителна хипоксия, т.е. намалено кислородно съдържание, което респективно е довело до промяна в детските сърдечни тонове. Препоръката ни, която имаме и която спазваме в момента, тя е на Световната здравна организация и на Кралския колеж по акушерство и гинекология, е следната, т.е. да се започне, ако жената активно ражда, максимално рано да бъде направена епидурална аналгезия, тъй като се счита, че намаляването на болката намалява частотата на дишането и значително подпомага такива пациентки. И в периода на изгонване, т.е. втория период след пълното разкритие, ако се налага, ако жената не може да диша добре, да завърши раждането с екстракция с вакуум. Цезаровото сечение не намалява риска за предаване на коронавируса. При всички случаи пациентите с доказан коронавирус трябва да раждат, разбира се, с маски и екипите трябва да бъдат задължително с лични предпазни средства. Има ли диагностицирани бебета с коронавирус до този момент в света? Описани са 3 случая на новородени, като те са били с негативни проби в момента на раждането. Тоест, вирусът е доказано, че не преминава през плацентата, няма го в околоплодната течност, няма го във влагалищния секрет, няма го в кърмата. Тоест, заразяването отново е станало вероятно по въздушно-капков път в послеродовия период, тоест в ранния неонатален период. Важното е да кажем на родилките и бременните, които им предстои раждане, че до този момент не е описан смъртен случай на родилка, няма и новородено в тежко състояние или загинало такова от коронавирус. Дано да ги успокоим по този начин, защото паниката сред тях наистина взема грандиозни размери в момента. Проблем у нас е и с документацията, доколкото разбирам и от много притеснени бременни жени. Родилки отчитат, че не могат да си вземат на време полагаемия болничен, по-късно пък не могат да вземат актовете за раждане на бебетата. Има ли такъв проблем и как се разрешава към момента? 42-дневният болничен, който е преди раждането, практически е единственият болничен, който може да бъде потърсен с задна дата и ще бъде от датата, която се полага да бъде издаден, така че не би трябвало да има проблем. Тоест, може да има забавене в изплащането и издаването на болничните, но те ще бъдат издадени от датата, от която трябва. По-големия проблем е с ненужните болнични, защото масово миналата седмица звъняха жени в истерия, които не искат да отидат на работа от страх от коронавирус и искат болнични, които са фиктивни. Моя призив е да не натоварваме здравната система по този начин. И ако пациентката наистина има болки, кървене и се налага тя да има такъв престой, да издаваме такива болнични. Тоест, тя ще бъде с преглед по спешност и ще бъде издаван подобен болничен. Бременните трябва да са особено предпазливи и стриктни при спазването на правилата за хигиена. Какво всъщност препоръчвате вие като специалист? Като цяло, бременните и бременността предизвиква промени в имунитета на жената, които са в посока неговото намаляване. Тоест, бременните жени са малко по-възприемчиви към всички вирусни заболявания. Природата го е измислила така, че да приеме не напълно нейния организъм. Затова, тъй като те са по-възприемчиви, мерките, които са социална изолация и през последните 2 седмици всички мерки за лична хигиена, на ръце, облекло, маски, трябва да бъдат спазвани 2 пъти повече от бременните. А препоръчва ли се всъщност някаква храна, която така да им даде сили да се справят с евентуално заболяване?
Всичко, което е полезно и е било полезно до момента, също трябва да се използва. Тоест плодове, зеленчуци, намаляване на простите въглехидрати, месо и млечни продукти. Просто единствено няма някакви храни, които да намаляват риска от коронавирус. Заговорихме преди малко за паниката. От Световната здравна организация обърнаха внимание, че стресът заради епидемията от коронавирус също взема сериозни размери. Но при бременните жени най-вероятно ситуацията е още по-опасна заради промените и чисто физиологични хормони, дискомфорт, които усещат. Има ли как тази тревожност да бъде смекчена по някакъв начин? Точно за това ви благодаря за тази покана, тъй като трябва да успокоим бременните, че те първо не попадат във възрастовата група, повечето случаи, тази, която е под 60 години, които са с малко по-малък риск не от заболяване, а от тежки осложнения, свързани с този вид вирус. На първо място. Второ, в начална бременност, в сравнение с грипа, тъй като все още е много рано да правим генерални изводи, броят на бременните е малък с коронавирус, затова се въздържаме от такива крайни изводи, но по-настоящем не се отчита повишена честота на спонтанните аборти от загуби във втората половина на бременността. Единствено се отчита малко по-голям брой на преждевременни раждания, горе-долу в около 34-та седмица, или пък налагане да бъдат родоразрешени пациентките, тъй като са в тежко, били в малко по-тежко състояние. Така че ви благодаря за поканата. Точно поради това те не трябва да изпадат в паника. Те не са в тази рискова група. И ако се върнем в началото на нашия разговор, казахте кога да потърсят медицинска помощ, но какво да правят, ако почувстват леко неразположение, да речем главоболие или настинка, тогава очевидно, че не трябва да прибягват до лекарските кабинети, но към кого могат да се обръщат? Тогава трябва да се спазват тези разпоредби, които са отново от Министерството ни отчитава, т.е. да се обадят до личния лекар и той да ги насочи до лечебно съветение или да им даде съвети какво да прави. Също така е добре да бъде уведомен и акушер-гинеколога. Предполагам, сте запознати и с световния опит. Правят ли се в момента изследвания върху бремени за коронавирус и какво случат последните научни данни в този аспект? Единствено от пациентките, които са показали някакви оплаквания, съмнителни, две и повече признака на коронавирус, те се изследват за коронавирус носителство, съответно и новородените след това. Важното отново да се знае, че заразяването от майката към плода става в послеродовия период и тогава те трябва да носят маски, да използват предпазни средства. Не се отказва кърменето на тези новородени. Напротив, те трябва да кърмят децата си, защото преболедувайки, изграждайки имунитет срещу коронавирус, тези антитела преминават в кърмата и би следвало новороденото да, ако се разболее, да изкара по-леко. За щастие, пак казвам, няма тежки новородени деца, заразени с коронавирус в тежко състояние. Проблема там е, че те стават здрави, заразоносители и са опасни за по-възрастните членове на семейството. Тоест биха могли да носят вируса в себе си при контакт с по-възрастни да ги заразят? Да. Тоест това е опасността, а не обратно. А в тази връзка може би трябва да се ограничат контактите след раждането вече и с родилката и с бебето. Точно така и в нашето лечебно заведение ние сме ограничили този контакт. На първо място татковците не присъстват на раждането, виждат децата в деня на изписването и то в момента на изписването. Съветваме при изписването бабите и дядовците да се въздържат от идване в лечебните заведения за изписване. Да, това е един хубав период, но всъщност ние пазим основно тях. И не бива да се подлагат на излишни рискове. Много болници вече предприеха и свиждане по Viber. Имаше такива ситуации в Бургас. Какви са така нововъведенията в това отношение? Как бащите могат да виждат своите деца? В момента при тези технологии, с които разполагаме, татковците веднага получават снимки, клипчета на техните новородени. Всеки ден могат да получават информация по интернет от родилката, какво се случва с детето, как се къпе, как се сменят памперси и всичко останало. Тоест, ние сме привилегировани в момента заради наличието на тези технологии, с които разполага човечеството. А по принцип, при следродилната помощ, завишени ли са мерките за хигиена и контрол и върху бебето, и върху майката? Задължително, да. Да. В нашето лечебно заведение, да. Добре, няма как да спрем, разбира се, кръговрата в природата. Зачевания стават постоянно, раждания има денонощно. Но какво да кажем на семействата, които плануват да имат дете в този момент? Нека да поизчакат малко.
зачеването. Въпреки, че все още ние смятаме и проучванията показват, че този коронавирус не води до повишен риск от спонтанни аборти. Той не преминава през плацентата и следователно не би могъл да предизвика, не би следвало да предизвика някакви нарушения в органогенезата. Въпреки това, нека да се въздържим за сега. Да се изчака. Да се изчака. А при евентуална ваксина би ли могла тя да влияе по някакъв начин на желанието на майката да зачене? Първо трябва да бъде измислена ваксината. Също така има ваксините действат по различен начин, т.е. те могат да бъдат живи, убити, т.е. много различни видове ваксини. И когато бъде измислена тази ваксина и внедрена в практиката, тогава ще ни кажа дали би могла да бъде използвана по време на бременност или не. Вашето лично мнение е как Министерството на здравеопазването според вас подходи и към бременните, и въобще към хората и здравословното състояние към момента? Аз мисля, че се взеха достатъчни мерки на този етап. Въпросът беше, че малко по-малки съвети се даваха към бременните. Разбира се, те са малка част от нас, но те са носителите на новия живот. И затова благодаря на вас, че мислите за тази част от населението ни. Може би още веднъж да ги успокоим, да не се поддават на паниката. Не се поддавайте на паниката. Не дейте да търсете помощ, когато има нужда. Избягвайте ненужните прегледи, избягвайте струпванията. Живот ще има и преди, и след коронавируса. Благодаря ви за този разговор. Смятам, че наистина беше полезен за бременните жени. Това беше доктор Мария Танасова, специалист акушер-гинеколог. Останете с предаването Гледна точка. Следват гледните точки на бизнеса у нас по време на коронавирус.